това, което искат Демократична България и ПП, главният прокурор да се одобрява от Христо Иванов. Всеки друг, който е избран, независимо от кого, не е подлежи на, как да кажа, да изпълнява тия функции, той трябва да одобрен лично Демократична България и Христо Иванов. Да се променят конституцията така. Аргументът на тази декларация е, че вече има, че има дело в Конституционния съд по жалбата на Гешев и освен това има вече започнала процедура за промени в Конституцията в парламента. И то може да се каже, че Конституционния съд ще върне Иван Гешев, също останал. В крайна сметка, ако се случи, ще го върнат. Когато правиш нещо необмислено, получаваш такъв резултат. Да не говорим, че специално ПП-тата, благодарение на Лена, ние имаме като коалиционни бивши техни партньори, горчив опит с това да гласуваме тъпи закони коалиционно и след това да падат конституционни. Не има за първи път. Толкова има съвсем възможности. Как си обяснявате подхода? Обичайно, необичайно, това вид вмешателство ли е, защо ги призоваваш от най-високата трибуна? Не избирай, когато те имат такова право. Вижте, то е ясно, че е политическо вмешателство. Иван Гешев беше избран с политическо решение, беше махнат с политическо решение. Страхът Иван Гешев роди тази жалка, позорна коалиция между ПП, ГЕРБ, ДБ и ДПС. Що сега да не е политическо? Политиците в този парламент винаги са искали да се бъркат в съдебната система. ПП има влияние в съдийската колегия. И аз се сетете, кой беше кандидат за президент, кой предлага тези кандидат пред, от коя структура. Сега, понеже не контролират прокуратурата, искат те да контролират. Там ще мирясат, ако вкараме в Конституцията, че само Демократична България има право да избира всички съдебни системи. Е, тогава ще има мир и съдебна реформа. Потърсихли ви най-накрая? Време е да се научат най-накрая, че има закони и има, независимо да им харесва или не. Ако закона е лош, се променя, тогава се прави стъпка. Най-накрая? След стъпка има стъпка Б и после гледат като да не правя сравнения от последствията. Най-накрая потърсиха ли ви за разговор за промените в Конституцията? Най-накрая има обаждане от Христо Иванов по телефона. Okay, дайте вчера. Да се срещнем, да, от вчера. И отговорът беше, дайте да видим какво предлагат. И видяхте? Не. Ама нали заявката беше без знакови лица? Ама аз му казах и на него, ще го повторя пред камерите. Да изпратят това, което предлагат. Да го видиме, да го видят експертите. След това евентуално можем да говорим в конкретика. Елате да се видим, той да не ми е гадже, да се виждам с него не съм там. Ей, така по принцип. Има професионални взаимоотношения, които при тях липсват. Те или са професионалистите само е там в една стая на ДПС. Те ходиха при Делян Пеевски, срещаха с него, каниха го, получиха подкрепа от него и от ГЕРБ. Горе в залата онзи ден се бяха събрали Делян Пеевски, министър на правосъдието и останалите конституционни титани. Ето, те се събират и си говорят. Що питате нас? Нито са говорили с нас, нито са изпратили. И, нали, през вас не са ни гаджета за среща. Няма нужда да ни канят на кафе и така. Господин Певски, до края на юли ще стане ли готов проекта на Конституция? Юли месец, както има други намерения. Вижте, казахме ви, че проекти ще внесат всички. Не говорим за един проект. Ние си внесем нашия проект. Всяка друга от парламентарните групи заявява, че си внесат техни проекти и ще почне да работи комисията. Затова счетохме, че е разумно да призовеме съвета при условие, че има и конституционното дело, има и процедурата, която тръгва тук за конституцията. Не е логично съвет с изтекал мандат, независимо, че той е легитимен към момента да избира прокурор за 7 години. Все пак този прокурор ще работи с новия ви съдебен съвет, който се върне през това. Ще има прокурорски съвет отделно, съдийски съвет отделно. Някак си ни се струва, че няма легитимност за 7 години напред да се предреши този избор от един съвет, който си изтекал мандат. Ние просто ги призоваваме. Решението е тяхно, ние не се вмешваме в съдебната власт, но нека да видим какво решение ще вземат. Това е нашия глас. На базата на нашите избиратели ние смятаме, че това е разумното да ни прибързват с този избор. Има ли някакво? Има ли? От който очакваме подкрепа? Всички, които са подписали, са подписали. Има подписи на ГЕРБ, на ПП и на ДБ. Как смятате, първо трябва да бъде избран нов Висш съдебен съвет или първо да минат промените? Смятаме, че първо трябва да минат промените в Конституцията. В мига, който минат, ще направи ново ЗСВ. В зависимост какво сме решили, един съвет ли ще остане, два съвета ли ще има съдийски и прокурорски и след това да се пристъпи към този важен избор, това е за 7 години. Не може да се реши за 3 месеца прибързано това да се... Как? Ами Конституцията, ако казва нещо различно, за нас трябва да се изчака. Но по това е формула. Вече тяхна воля. По новата формула този си. По новата формула, нали, вече отговорността, всичко ще заложим нови допълнителни неща. Нека да изчакаме да видим какво решение. Ние сме ги призовали. Ние не се вмешваме.
каква е обвързаността за промените в Конституцията и урязаните правомощия с бъдещия главен прокурор? Служител, искате да стъпи тогава? Първо да видим какво ще направим в промените. Вие предпоставяте темите. Ние в момента имаме съгласие с други парламентарни групи, като ГЕРБ, ПП, ДБ, и ние сме седнали на масата и сме говорили и сме заявили, че са нужни промени в Конституцията, но се вижда, че имаме различни виждания. Първо да ги направим тези промени, да не предпоставяме точно какви ще бъдат тези промени, защото има различни виждания на различните парламентарни групи. Затова решихме да се състави една работна група, за да се търсят общи виждания по различните теми, които се отварят. Това е въпросът в момента. Да не предпоставяме какъв изход би бил изхода от промените на Конституцията. А подкрепяте ли правосъден министър в той обожава процедура по избора на Борислав Сарафов за главен прокурор? Какво значи да подкрепяме правосъден министър? Според вас има ли... Подкрепихте когато... Значи правосъдният министър решава да се възползва според него от негово право, да обожава тази процедура, нека го направи. Вече съда решава. По същия начин в момента ВЕС се решава. Ние сме ги призовали да изчакат и да спрат този избор. Вече решението ще видим другата седмица какво ще бъде. Надяваме се да има разум. Това е избор, който е за цялата държава и все пак трябва да отчитаме, че мандата им е изтекал. Независимо, че те имат легитимност, има решение, че могат да продължат да работят, но все пак този главен прокурор ще работи с новия висъдебен съвет, който неминуемо скоро ще бъде избран. Не планира Борислав Сарафов с опита да се спре избора на нов главен прокурор? Ама вижте сега, те преди да махнат този главен прокурор, трябва да въпроси какво следва след това. Как може да бъде избран следващия, кой може да го избере? И ще се повторя за хиляден път, първо трябваше да се децентрализира прокуратурата, тогава дали ще е Сарафов и дори дали ще е Гешев, нямаше никой значение. Ако главният прокурор няма тая власт, колкото е Иван Гешев, теоретично говоря. Те слагат точно крутата пред коня, този български израз. Не мислят и съжалявам, но са никадърни юристи. Свестни юристи ще направят, как да кажа, ще намерят отговорите на въпроса предварително, а не следварително. Да, ако прескъм червено, има шанс да му гласне кола. Ето. Тази мисъл им липсва.